казах всичките неща, но в края осъзнавам, че има само две причини, поради които не се кеф на Бангаранг. И това е едната, и това е другата. Бангаранга е една от тези песни, при които текстописецът целял припева да се забие като муха в главата на всичко е диша. Американец, българин, македонец, хърват, синдикат, дебел шофьор на репатрак, баба Гинка болна от 4-ти стадий рак. Затова господин текстописец знал, че му трябва някаква малумна дума, която всички да могат да скандираме. И много ми се иска да кажа, че просто си е ударил клавиатурата, но аз буквално си представям как е скочил да й приключва живота. Правил изкъсал USB-то, преметнал я в суплекс, хванал я в ключ, после млатал на земята с едно клавиатурата е спал с жена, докато между падналите й зъби, най-накрая не се наредила думата Бангаранг. Сетил се обаче, че вече има такава песен, която е на Скрилекс и е 20 пъти по-добра и решил да даде едно А от себе си и само Бангаранг. А той, ако е бил Калин, вече е Клин. Аз нямам проблем музиката е достъпна за всички. Ако като народи не може да се обединим под важните въпроси, дали войната е нещо правилно или грешно, кой пол заслужава повече права, нека поне скандираме Бангаранга заедно, предполагам. Благодаря ти, Дара. Всички сме хора в крайна сметка. Просто някой се жени. Но реално много добре са го измислили, защото целият свят обичаме песента. Примерно българите харесваме Бангаранга, защото звучи като наше прабългарско божество Бога Тангра. Бога Тангра. Бога Тангра. Или като някакво по-модерно българско божество Баба Ванга. Баба Ванга. Реално, ако песента не беше Бангаранга, Баба Ванга, ще е много готино за слепите, щяха много го оценят. Защото в момента единствените хора, които всъщност оценяват песента, са глухи. Африканците също пеят с усмивка, защото там Бангаранга звучи като най-обикновена дума в техния речник. Сигурно е някъде думата здравей. От другата страна на Атлантическия океан съм сигурен, че американците се кефят на песента. Там Бангаранга им напомня на звуците на калашника на то, дет стреля средно учили. Не знам само за азиатския свят, нали, за Източна Азия, за Корея, за Китай, за Япония. Представям си как опитват да пеят Бангаранга, обаче се задъхват, хващат си коленете на всяко Бангаранга, защото, нали, са свикнали думите им да са към две букви. Добре, замислих се. Ако ключът към топ Евровизия песен е да направим нещо, което всеки може да си припява, защото му идва отвътре, наистина много лесно можеха просто да ме викнат да бръдна в микрофона. Чайте, ще обясня. И без това днешно време песните за наркотици са демоде, за партита, за секс, за алкохол, за нарушаване на закони. Мисъл, единствено не сме припявали на прадня. Хей, брат, чул ли си ни новото парче за Евровизия 2029? Леле, брутално е. И си го пускаш и то е редуване на две прадни с една оригня. Ако почнем да сравняваме нашите български Евровизия песни, като Beautiful Mess на Кристиян Костов или Equinox, нали, там с Жана Бенгер, с Жана Бангаранга, Виктория Георгиева, всички тези песни ги сравним с песента на Дара, това е някакси като една мимче атомна бомба срещу кашещо бебе. Просто песента се чувства, знам, че казах, че нали китайци няма скеф на песента, но песента се чувства много ефтина. Песента се чувства все едно е създана от детски труд. Ако Beautiful Mess и Bones са примерно Титаник и Междузвездни войни, Бангаранга е като, не знам, уния AI видеа, където имаш Маруля, която изневерява на морко. И не искам да ме разбирате погрешно. Аз правя всички тия шеги, но те са някакси от място на болка. Защото аз искрено харесах Дара като изпълнител. Примерно 2016 хитовете и там родена такавата. ADHD Дара албума, дори нещо, което качи съвсем наскоро. Нещо супер свърж за българската сцена. Но Бангаранга просто е много очеваден опит да спечелим Евровизия с най-голямата простотия. Стил, она дебелата изрелка от 2019, дет пеше I'm not your toy! Not your toy! You stupid guy! Тя песен си беше бомба. Атом. И тук идва много важна морална дилема. Заслужава ли се да спечелим на всяка цена? Мисъл, горди ли ще бъдем, ако спечелим с песен, в която се пее аз съм ангел, аз съм демон, аз съм психопат без причина. Да, що не съкратиш целият този текст и просто не напишеш, че си в цикъл. Ще ни спестиш много време. Студено ми е, Бангара, топло ми е, Банга. Мразя те! Обичам те! Банга. Кръви ми горд ли ще съм, ако направя първи си милион, продавайки наркотици? Знам, че съм от Люлин, но това не значи, че отговорът ми автоматично е да. Горд ли ще бъда, ако направя първи си милион, продавайки бели ванове на педофили? Или камъни на кралски? Общо взето, ако цената на победата е да си изложиш, не си струва.
Защото какъв победител си, ако си палачо? Реално нямаше да имам чак такъв проблем с Бангаранга, ако конкурсът не беше очевидно нагласен. Защото мисля, че всички сме единодушни, че точките бяха при Мона или Михаела Маринова, но със сигурност не бяха при Дара. Но в края, нали, тя стана и отиде да си взема наградата. С най-изкуствената усмивка някога. Аз печелих, аз съм на Евровизия. Стига награда, благодаря ви, това е абсолютна младостта, съм зашеметена. Съжалявам, ако намесвам политика и съжалявам, ако звуча като Асен Василев за момент, но кой разпореди това безобразие? И да го духат бедни. Аз съм Дара и не мога да повярвам, че спечелих тази награда. Също не мога да повярвам изобщо, че ще представям България на Евровизия. Добре, защо наградата изглежда като буклук от кофата? Прилича на косата й. Вау, каква вечер. Благодаря ви. Благодаря на всеки един, който е гласувал за мен и ме е подкрепил. Поздрав на целия служителски състав на Kaufland. Bangaranga is this special energy that everybody has in themselves. Everybody can unlock. Разбирам, че е хубаво да ни представя сякаш песента има какъвто да е смисъл, но нека не се преструваме и да се правим сякаш известните певци правят музиката си с цел да има някакво послание. Те не правят изкуство, те правят песни, музика, която се слуша, защото това им е работата. Както продавача на вафли създава вафли, нали, те създават тези песни. Нали, оценявам обяснението ти, Дара, ма това не е бохемска рапсодия на Queen, това е 2 минутин бразилски фонг за цикъла ти. Знаеш, че никой не взима тази победа на сериозно, когато най-лайкване коментар е как иска да ти бангат рангите. Много бих искал да можех да се радвам, че Дара ни представя на Евровизия. Както ви казах, аз наистина се кефих на песните, но просто за мен е много безпочетно и, нали, просто всякаква липса на интегритет да отидеш и да откранеш нечия мечта, да отидеш на сцената и да знаеш, че този прожектор не трябваше да свети на тебе. И, или черешката с червей върху мухлясовата торта е факта, че песента, с която ни представя, е Баба Ванга, песен за цикълей. Ако победим с тази песен на Евровизия, здраве да е. Мисъл, опитахме с 3 последователни 10 от 10 песни, не ни се получи, явно просто Евровизия това възнаграждава и ние това правим. Може да се абонирате, може да харесате клипа.